Имам остеоартрит. Ставите на колената и ръцете ми се подуват и са изключително болезнени. Използвам множество лекарства от болкоуспокояващи до противовъзпалителни, но без почти никакъв резултат, а страничните ефекти от тях влошават стомашните ми проблеми. Лекарят ми препоръча да си закупя Актипач от аптеката. Още на третия ден след поставянето му, болката намаля наполовина. На петия ден отока спадна, а на осмия ден болката изчезна напълно. Препоръчвам Актипач на хора с остеоартрит и неврологична болка, защото го ползвам и за двете и наистина действа. Доказано е, че терапията с Актипач намалява нивата на болка и помага за възстановяване на нормалната функция на болезнената област. Няма усещане от субсензорната терапия на Актипач. За разлика от тенс устройствата, няма да почувствате изтръпване, нито топлина или вибрация. Проучване сред 5000 потребители показа, че нивата на болката са намалели с повече от 50% при 2/3 от потребителите. Доказано е също, че дългосрочната употреба на Актипач намалява наполовина употребата на лекарства за болка, като същевременно подобрява цялостното качество на живот. Лесно е. Просто натиснете бутона, поставете Актипач върху болезнената област, използвайки пластири и почувствайте разликата. Използвайте от 6 до 24 часа на ден. За повече информация посетете actipatch.bg.